Брати и сестри, нека се помолим. Господи, праведни Исусе, колко безкрайно сме Ти благодарни, че Ти имаме. Мили Господи, Твоя народ е пред Теб. Умолявам Те, докосни всяко едно сърце. Помогни да се излизат нахранени, мили Исусе. Помогни да взимат решение в живота си, да се променят за Теб. Мили Господи, умолявам Те за инструмента, вземи го Твоите ръце. Моля Те, говори Ти пряко чрез него, за да може да има Твоя народ промяна в живота си. Моля Те за Твоето присъствие, нека бъде всичко на Твоите ръце, не сам достойна. Амин. Ой, извинете. Нека намерим 182 песен. Че извинявате. Здравейте, брати и сестри! Добре сте дошли в молитвения дом. Това е една доста хубава песен. Молбата ми и песента ми ще бъде отправена към Теб. Вечно да бъдеме при Христос. Няма нищо по-хубаво и по-красиво в този свят, да бъдеме при Христос, да чуем думи на вечен живот. Продължавам същата тема от миналата седмица, само че с друго заглави. Когато учениците на Христос са наблюдавали как Христос се е молил, често пъти Христос, Той се е молил по цяла нощ, нали така?
В Библията има доста стихове, които казват, че Христос се е молил по цяла нощ и е скърбял. Спомнете си случая в Гецимани. Но има и моменти и случаи, когато Христос се е молил с кратка молитва. Ето защо не е изненадващо, че когато един ден той беше свършил молитвата си, при него дойдоха неговите ученици и казаха. Лука 11 глава, стих 1. Чуйте това, което попитаха учениците на Христос, самият Господ и Спасител. Лука 11 глава, ако може братята от апаратната да ми помогнат. Чуйте какъв въпрос зададоха учениците на Христос и какъв отговор дава Спасителя на този въпрос. Лука 11:1, Библията тя ни казва. И когато той се молеше на едно място, като престана, един от неговите ученици му рече: Господи, научи ни да се молим, както и Йоан е научил своите ученици. Какъв въпрос задават учениците на Христос? Научи ни да се молим. Точно така съм я заглавил и темата за тази сутрин. Училище за молитва. Когато идваме при Христос, при Спасителя, какво да молиме Христос? Да ни научи ние да се молим. Преди да навлеза в същината на тези разсъждения тази сутрин, ще помоля братята от апаратната още за една песен. Оригиналната песен, оригиналната молитва на Христос от Лука 11 глава, която е във вид на песен, цялата църква заедно да пеем. Има технически проблем. След малко ще пуснат братята. Всъщност това е оригиналната молитва за нашия Спасител Исус Христос. Но ще ми се заедно с вас да изпеем тази хубава и прекрасна песен. Не е това. Молитвата Отче наш. Така, ето, третата, е точно тази. Моля цялата църква, всички да пеем. Отче наш, ти, който си на небесата, за хляба днес и очакваме от те и утре да бъдеш с нас. Отче наш, пейте мощно, брати и сестри, това е оригиналната молитва на нашия Спасител.
Получи се добре, според мен. И така, училище за молитва. Христос, Той отговори на това запитване от страна на Своите ученици. И им даде инструкции за това как и по какъв начин те да се молят. Христос, когато е бил тук на тази земя, в целия си житейски опит, когато е бил със Своите ученици, Той даде инструкции на учениците си. Често пъти, когато ние купуваме даден уред или дадено нещо, винаги в опаковката има и инструкции, нали така? Как и по какъв начин този уред да бъде използван. Така и учениците на Христос получиха отговор от Спасителя. Как и по какъв начин да използват най-великото оръжие на християнина – молитвата. Има много неща, които ние трябва да научим относно молитвата. Ако искаме да бъдем експерти по това изкуство и да се наслаждаваме в неговите пълни възможности, първото нещо, което църквата трябва да разбере, скъпи приятели, брати и сестри, че нашият Бог, Той е Бог на святостта. Спомните ли си случая с Моисей? Един велик Божий човек, когато е бил допълнят Хорив в огнения храст, тогава Бог той му е казал: събуй обущата си, защото мястото, в което стоиш, е свята земя. Църквата трябва да разбере, скъпи приятели, че Бог той е Бог на святостта. И че истинският поклонник винаги приближава до Бог със страхопочитание. Истинският поклонник, истинският последовател на Христос винаги трябва да постъпи в страхопочитание в църквата. Мнозина хора идват в църквата. И учени, и неучени, образовани, необразовани, богати, бедни, бели, мургави. Всички идваме на църква. Но дали нашите мисли са отправени към Бога? Ето това е важен въпрос, който ние трябва да споделим тази сутрин. Всички сме в присъствието на Бога, но мислим ли за Бога? Ето това е въпросът, който ние трябва да си зададем. Молитвата често се приема като религиозен акт, като знак, че един човек е духовен, но това не винаги е така. Често пъти, когато ние се молиме и хората ни гледат, и тези хора мислят, че ние сме вярващи, религиозни, но не винаги е така. В Притчи 28 глава, стих 9, чуйте това, което ни казва мъдреца Соломон по този въпрос. Какво всъщност е молитвата? Притчи 28 глава, стих 9. Чуйте това, което ни казва мъдреца Соломон. 8 стих. Той е 9. Който отклонява ухото си от слушане закона, на такъв самата му молитва е мерзост. Често пъти ние в ежедневието си молим се, когато сега, нали, имаме евангелизация, ние също се молим. Но не винаги нашата молитва е правена пред Бога. Често пъти, когато ние правиме отклонение наляво и надясно, дори и нашата молитва е мерзост пред самия Бог. Какви са принципите, какви са начините, за да може нашата молитва да бъде успешна и ползотворна молитва? Кои са стъпките, които ние с вас трябва да направим? Молитвата, брати и сестри, скъпи приятели, трябва да започне с дълбоко осъзнаване, че ние сме грешни хора. Когато Петър дойде при Христос, Лука 5 глава 8 стих, нека братята от апаратната да отворят този стих, когато Петър дойде в присъствието на Бога, апостол Петър, той осъзна, че той е твърде грешен човек. Той осъзна своята нужда от Спасителя.
Но чуйте това, което споделя Петър на Христос. Лука, казахме, 5 глава, 8 стих, но ще започнем от 6. И като сториха това, уловиха твърде много риба, така, щото се прокъсваха мрежите им и извикаха съдружниците си от другата ладия да им дойдат на помощ. И те дойдоха и напълняха и двете лади до толкова, щото щяха да потънат. А Симон Петър, като видя това, падна пред Исусите колене и каза: «Иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек». Апостол Петър, който е бил експерт в риболова, цяла нощ се труди, хваля мрежите, може би използвал най-хубата стръв по това време, хвърля, но цяла нощ няма улов. Тогава Христос идва при самият Петър и му казва: «Петре, ами хвали от другата страна, хвали от дясната страна. Пробвай по моят начин». Може би Петър в този момент се е помислил: «Ама Господи, ама аз съм един от най-добрите ловци на риба. Та дори аз имам и съдружници». Може би Петър имал най-хубия завод по това време. За риба. Гордият Петър в първият момент, когато Христос му казва да направи това малко, той се почувства може би обиден. Но Господи казва: «По твоята дума ще направя това». И когато те хвърлиха мрежата от дясната страна, от страната, която каза Христос, тогава казва Библията, че те уловиха доста риба, а цяло нощ се трудиха. Често пъти, скъпи приятели, брати и сестри, ние вършиме неща, молиме се за неща, които може би не са за наша полза. Но Христос ни казва: «Опитай по моя начин». Готови ли сме да следваме инструкциите, които дава Христос? Да работим, да действаме така, както Христос казва. Петър, той се подаде на това внушение на Христос и успя, но той осъзна и нещо друго. Осъзна, че е доста твърде грешен човек. Молитвата, скъпи приятели, трябва да започне с дълбоко съзнаване, че ние сме грешни хора. Когато сирофиникийката дойде при Христос с молба да изцели дъщеря й, в първи момент Бог той ни отговори. И питам църквата: защо? Защо в първи момент Христос той не отговори на тази жена? Матей 15 глава, от 21 до 28 стихове, нека да разгледаме тази история, тази вълнуваща история, един от епизодите на Христос. И като излезе оттам, Исус се отегли в тирските и сидонските страни. И ето една хананка излезе от ония места и извика, казвайки: «Смили се за мене, Господи», обрете внимание на стиха, брати и сестри, «Смили се за мене, Господи, сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяс». Но той ни отговори, ни дума. Учениците дойдоха и му се моляха, като рекоха: «Отпратия, защо вика подирени?» А той в отговор каза: «Аз не съм пратен, освен до загубените овце от Израилевия дом». А тя дойде, кланяше му се и казваше: «Господи, помогни!» Той в отговор рече: «Не е прилично да се вземе хляба на децата и да се хвали на кученцата». А тя рече: «Така, Господи, но и кученцата ядат от рохите, които падат от трапезата на господарят им». Тогава Исус в отговор рече: «О, жено, голяма е твоята вяра! Нека ти бъде според желанието», и дъщеря й озревя в същия час. Брати, сестри, скъпи приятели, Христос той на два пъти той не отговаря на молбата на тази сирофиникийка. Защо? Защото в първия момент, ако сте обърнали внимание на стиха, как го нарича тази сирофиникийка? Господи, сине Давидов. Тоест, тази сирофиникийка по-скоро считала Христос за Давидовия син, отколкото за небесният Бог, за небесното величие.
Ето затова Христос той не отговори в първи момент на тази сиронофиникийка. Едва когато тя осъзна, че тя говори с Спасителя, с Господа, тогава Христос обърна внимание на тази жена. Когато ние се молиме в нашите ежедневни молитви, как се обръщаме към нашия Спасител? Дали се обръщаме като учител? Дали се обръщаме към Христос като някакъв екстрасенс, който само да ни помага в нашите нужди и проблеми? Или се отправяме с молба, че ние разговаряме и че ние сме в присъствието на Господа? Нека да обърнем внимание на тази вълнуваща история. Когато пророк Исаия видя Господ, той чу серафимите да си говорят един друг: свят, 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 Господ на силите. Когато Исаия видя себе си такъв, какъвто реално беше, едва тогава Бог успя да направи пророк Исаия един от най-великите пророци в Израел. Но Исаия той осъзна, че е твърде грешен човек. Горко ми, казва Исаия 6 глава 5 стих. Горко ми, защото съм грешен човек с нечиста уста. Защо толкова много молитви остават без отговор? Защо често пъти, когато ние издигаме нашите гласове към Бога, като че ли Бог запазва мълчани? Защо? Дали проблема е в Бога? Дали Бог е причината за това той да не слуша нашите молитви? Или причината се крие в нас? Исаия 59 глава, стих 1. Чуйте по какъв начин пророка обяснява този отговор, който ние заедно с вас тази сутрин задаваме. Исаия 59 глава, стих 1, Библията тя ни казва. Обърнете внимание. Ето ръката на Господа не се е скъсила, та да не може да спаси, нито ухото му отъпяло, та да не може да чува. Има ли причина в Бога? Има ли причина? Ето казва, ръката на Господа не се е скъсила, нито ухото му е отъпяло, та да не може да чува. До тук добре, фантастично, прекрасно. Проблема не се крие в Бога. Тогава питам, къде се крие проблема? След като Бог не е проблема, кой е проблема? Исаия 59 глава, стих 2, пророка продължава и казва: но вашите беззакония са ви отлучили от Бога ви, и вашите грехове са скрили лицето му от вас, та не ще да чува. Вашите беззакония са скрили лицето на Господа Бога. Къде е причината, брати и сестри? Причината се крие в нас. Бог никога няма да вземе второ място в нашия живот. Трябва на първо място ние да приемем Христос, преди да искаме небесните благословения. Истинската молитва започва тогава, когато ние желаем Бог в нашия живот повече от всичко останало. Често пъти, за съжаление, ние постъпваме по един доста нелеп начин. Искаме нашите желания, а Бог остава на второ място. Затова пророк Еремия 700 години преди Христос, той ни дава отговора. Еремия 29 глава, стих 12 и 13. Ето какъв отговор ни дава пророка, как и по какъв начин Божия народ днес да постъпва, когато издига своите гласове към Бога. Тогава ще извикате към мене и ще отидете, та ще ми се помолите, и аз ще ви послушам. Кога? И ще ме потърсите, и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото си сърце. Кога Бог ще отговори на нашата молитва? Кога моята и вашата молитва наистина ще бъде успешна? Тогава, когато на първо място поставим Бога. Тогава, когато ние с цялото си сърце и с цялото си душа търсиме небесният Бог.
реституция. Това е една старомодна дума, която всъщност означава възстановяване на отнети права. Дуайт Муди, един велики евангелизатор, той казва и споделя, че ако те си прославяват това, което не им принадлежи, техните молитви никога няма да достигнат до небето. Има ли такива случаи, които Библията ни разкрива за отнети права на някои хора, които са си присвоили неща, пари, власт? Има ли такива случаи в Библията? Има един случай в Библията и той е случай с Захей. Лука 19 глава, стих 8. Нека братята да отварят този стих. Захей, който е бил данъчен инспектор по това време, по времето на Христос, е бил доста корумпиран човек. Но чуйте какво осъзнава той. Лука 19 глава, стих 8, билета тя ни казва. А Захей стане и рече на Господа: Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак съм ограбил някого, връща му четверократно. Ако някого съм ограбил, връщам 4 пъти. Молитвата, брати и сестри, приятели, ще бъде успешна тогава, когато ние връщаме това, което не е било наше. За съжаление, често пъти ние присвояваме неща, задържаме неща, които не са наши, издигаме нашите гласове към Бога, не получаваме отговор, считаме, че Бог, Той е виновен. Но Бог казва, че Той не е виновен, че причината не е в Бога, а причината е в самите нас. Правейки това изявление за Хей, той признава, че той е бил нечестен. Той извършва възстановяване на отнети права, която изисква и Божият закон. Когато се молите, брати и сестри, нека да не забравяме, че ние трябва да прощаваме. За да бъде нашата молитва успешна, и когато ние се молиме, ние трябва да прощаваме. Марко 11 глава, стих 25, тези думи следват след като Христос е в едно голямо молитвено събрание и чуйте това, което ни казва евангелиста Марк. 11 глава, стих 25 казва: И когато си справите на молитва, прощавайте, а ако имате нещо против някого, за да прости и отези, който е на небесата, вашите прегрешение. Когато каза се молите, ние трябва да прощаваме. Сега 24 стих от тази глава. Затова ви казвам, всичко каквото поискате в молитвата, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Кога ще се сбъде молитвата? Кога ще получаваме отговор на нашата молитва? Когато ние прощаваме. За да получим отговор на молитвата си, ние трябва да имаме изправни взаимоотношения с Бога на първо място. След това ние трябва да имаме изправни взаимоотношения с нашите близки околни. Ако ние нямаме изправни взаимоотношения с Бога, ако ние нямаме изправни взаимоотношения с нашите близки, Бог не може да отговаря на нашата молитва. Молитвата има смисъл, брати, сестри, приятели, тогава, когато излиза от дълбочината на нашето сърце и душа. Дали молитвата е важна? Това ще го разберем, след като чуем една песен от сестра Рая. Сърце съм благодарна аз на моя мил баща. Ангел ми е той изпрати.
пратил, не се скитам сам в света. Буря ли ме застрашава, ангелът над мене бди. В скърби той ме утешава и избавя от беди. Никога не се страхувай в мрачен и опасен час. Страшен сън, ако сънуваш, пак надежда има, знай, знай. Тази хубава песен. Исках да кажа на сестра Рая точно тази песен да пее. Бог ми е свидетел. На почивката, но ето, че Божия дух, когато действа, действа наистина поразяващо. Важността на молитвения час. Искам да питам църквата. Кога църквата на Христос е била основана? Точно така. Точно така. Ден, първа стих 14. Църквата на нашия Господ Исус Христос беше родена именно на молитвеното събрание. Малко преди Христос той да се възнесе. Но чуйте това, което споделя Библията. Какво заръча Христос на своите ученици? Какво да правят?
Лука 24 глава, стих 49, чуйте това, което заръча Христос на Своите ученици. Стих 49, Библията тя ни казва. И ето аз си спращам върху вас обещанието на отца ми, а вие стойте в града, докато се облечете със сила отгоре. Христос той заръча на Своите ученици. Аз се възнасям горе на небето, а вие стойте, за да получите сила отгоре. Това правях учениците до деня на Пресвятница, когато Святия Дух той слезе на 120 души и на 12 апостоли. Те установиха родовен молитвен час. Едва когато те отиваха на този молитвен час в храма, тогава стана и първото чудо в ранната църква. Деяния, първата глава, стих 1, ето и голямото чудо, което стана в ранната църква. Деяния на апостолите, третата глава, стих 1. И един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма, в деветия час, обърнете внимание, часът на молитвата. Някой носеха един човек куц от рождението си, него слагаха всеки ден при тъй, наречената красни врата на храма, да проси милостиня от ония, които влизаха в храма. Той, като видя Петра и Йоана, когато щяха да влязат в храма, попроси да му се даде милостиня. А Петър с Йоана се взря в него и рече, погледни ни. И той внимаваше на тях, като чакваше да получи нещо от тях. Но Петър рече, сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назарянина стани и ходи. Какво прави успешната молитва? Успешната молитва, брати и сестри, прави чудеса. Но ние трябва да помним и да не забравим, че успешната молитва, за да бъде успешна, трябва да има определен час за молитва. Ключът към непрекъсната победа сред Божите люди днес е те да установят молитвен час и да не позволяват той да бъде спрян или прекъснат. Сега ние спряхме за малко с евангелизацията, но ние имаме определен час за молитва, понеделник, вторник. Ето тези часове, брати и сестри, не трябва да бъдат спряни. Защото именно в тези часове Бог ще излее и силата на Своя Дух. Истинската молитва, брати и сестри и скъпи приятели, е ние да разпознаваме присъствието на нашия Бог. Чувстваме ли понякога присъствието на Бога в живота си? За да бъде нашата молитва истинска и успешна, ние трябва да разпознаваме присъствието на нашия Бог. Молитвата, скъпи приятели, за да бъде успешна, тя трябва да бъде конкретна. Ние се молиме понякога. Молиме се за проблеми, за нужди, Бог да снабди нашите нужди, да ни помогне, да ни избави от трудности, от проблемите. Начесто пъти и се молиме и с молитви, които са общи, твърде общи, и очакваме отговор от Бога. Бог няма как да дава отговор, когато молитвата тя не е конкретна. Молитвата, скъпи приятели, брати и сестри, тя трябва да бъде в Божията воля. Често пъти, вместо Божията воля да бъде, като че ли желаем и искаме да бъде нашата воля. И един пример от свещеното писание в Лука 22 глава, стих 42, чуйте по какъв начин трябва да бъде нашата молитва съсредоточена в Божията воля. Лука 22 глава, стих 42. Стих 42. Отче, ако щеш ме отмени с тази чаша, обаче не моята воля,
Но Твоето да бъде. Христос стои на Гециманската градина. Той се моли. Потам му казва, Библията стана в едри капки кръв. Но въпреки, че Христос той бил Бог в човешка плът, той търси небесното ръководство, той търси ръководството от своят небесен баща, да бъде волята на Отец. За да бъде нашата молитва успешна и ползотворна, нашата молитва, брати и сестри, тя да бъде ходатайствена. Йоан 17 глава, стих 20, Христос той се моли за учениците си, но той същевременно се моли и за нас, християните от 21 век. Казахме Йоан 17 глава, стих 20, чуйте застъпническата молитва на Христос, ходатайствената молитва на Христос. И не само за тях се моля, но и за ония, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение. Ходатайствена молитва. Да се моля за нуждите, за проблемите на нашите брати и сестри. Когато изпадат в тежки ситуации в живота, когато житейските грижи ги налегнат, ходатайствената молитва точно това означава да се моля за нуждите, за проблемите на моите брати и сестри. Спомните ли си случая с пророк Даниил, когато той се е молил за своят народ? Въпреки, че Библията никъде не ни казва, че пророк Даниил той някъде да е сбъркал и съгрешил, но той се оприличава с греха на народа си. Господи казва, велики и страшни Боже, прости нашите грехове. Ето по такъв начин ние трябва да издигаме нашите гласове към Бога. Със силата на ходатайствената молитва. Молитвата, скъпи приятели, трябва да бъде в пребъдването в Христос. Ключът към успешната молитва трябва да бъде пребъдването в Христос. За всяко обещание, което Христос не оставя в свещеното писание, има и условие. Условията и обещанията, те са неразделни. Бог то обещава в свещеното писание, но Бог дава и условия. Яков 4 глава, стих 8, чуйте това, което ни казва брата Господен по този въпрос. Яков 4 глава, стих 8, Библията тя ни казва. Приближавай да се при Бога и ще се приближи и Той при вас. И измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Приближете се, казва при Бога, и Той ще се приближи при вас. Молитвата трябва да бъде в духа. Йоан 4 глава 23 стих казва, че ние трябва да се поклоним и да издигаме нашите гласове в името на Божия дух. Силата на хвалението. Във 2 Летописи 20 глава 15 и 17 стихове, за да бъде моят и вашата молитва успешна и ползотворна, тя трябва да хвали небесният Бог. Казахме 2 Летописи 20 глава, стих 15 и 17. Тази сутрин прочетахме малко повече стихове. Но идеята е да разберем как нашата молитва да бъде наистина ползотворна и да дава плод. И ти тежко ще боледуваш от разстройство на червата си, докъдето от болестта ти червата ти почнат да изтичат от ден на ден. Проче Господ подигна против Йорама духа на филистимците и на арабите, които са близо до етопяните. И те възлязоха против Юда, спуснаха се на него и заграбяха целият имот, що се намери в царската къща, още и синовете му и жените му, така, щото не му остана син, освен Йохас, най-младият от синовете му. Казах 2 Летописи, 20 глава, 15 и 17 стихове. Втора книга на Летописите, 20 глава, 15 и 17 стихове. Слушайте, цели Юдо, вие, ерусалимски жители, и ти, цар Йосафате, така казва Господ на вас, не бойте се нито да се уплашите от това голямо множество, защото боят не е ваш, но Божи. Слезте утре против тях, ето те влизат през нагорнището Асис и ще ги намерите при края на долината пред пустинята Еруил. Не ще да е потребно вие да се биете в този бой.
Поставете се, застанете и вижте със себе си извършеното от Господа избавление, Юдо и Ерусалиме. Не бойте се, нито се уплашете, утре излезте против тях, защото Господ е с вас. Наистина, когато ни налегнат проблемите и нуждите, както цар Йосафат, той казва Библията, издигна гласа си и наистина Бог, той му помогна. Псалом 107 стих 22, ето по какъв начин цар Давид казва ние да пристъпиме в молитвения дом. Казахме Псалом 107 стих 22. Ето отговор, който ни дава цар Давид. 22 стих. И нека принасят жертви на хвала и радостно възвестяват делата му. Нека, казва, принасят жертви на хвала, казва цар Давид. Често пъти ние обичаме да слушаме Божието Слово. И това не е грешно. Но обичаме ли да хваляме Бога? За да бъде моята и вашата молитва успешна, ние трябва да прославиме Небесният Бог. Ето това са няколко стъпки, които нашата молитва трябва да бъде успешна. Тя трябва да бъде в Божията воля. Когато пристъпваме в молитва, ние трябва да осъзнаваме, че ние сме грешни същества и че единствено Бог е този, който може да ни помогне. За да бъде нашата молитва успешна и да дава плод, тя трябва да бъде ходатайствена молитва и молитва, която изповядва всемогъщият Бог. За да бъде молитвата успешна, ние трябва да пребъдваме в Христос. Нека Бог да ни благослови, да ни помогне, наистина да се научим от това, което ни казва Христос. И когато ни налегнат трудностите и проблемите в живота, нека тези стъпки, които тази сутрин заедно с вас сме разгледали, наистина да дават плод за вечността. Амин. Темата за тази сутрин беше озаглавена «Училище за молитва». Слава Богу на нашия Бог.